Здравейте, аз съм Шорох и Екси, както виждате днес играме Pay the Town Red и продължаваме с втори епизод. Уоу! Дискотека ли сме? Найс! Оле боже! Е, парти, парти! Откъде да започнем? Този на рецепцията. Fuck you! Лере, пълен хаос! Ей, сега стана лошо! Фак, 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 фак! Оле-ле-ле-ле! Стана мелето, ей! Стана мелето! Rest in peace, number one! Ао, той ме шибна! О, диджей, коста! Тук няма кой знае колко неща, което е тъпо! Някакви факани столове! Фак, тая тъпа дискотека. Диджея се радва. Много ясно. Ле-ле-ле-ле, тост много забърза, бе. Тоест нош ли е, тоест нош ли... Фак. Пичове, пичове, минавам, така. Кой ме гони? Никой ли не ме гони? Аха. Я. Е, трек, бич. Така. Уау, братвата! Излязах ти главата! Оу, yeah! Get wrecked! Тука няма никой. Да ги карам подред. Туалетните. Тизрут! Елате ми! Бичес! Ще ви направя кайма. Кой спря музиката? Момент, счупи ми се. Шоквейв ми е реди. И това ми се счупи, фак. Спачки да ги фарнес бутилка. Let's do it! Ядоса ни палета! О! О, фак. О, фак. Ей, сега стана много лошо. Това беше много, много тъпа идея. Не мога да взимам там. Мале, хелп ми! Защо сте толкова ядосан? Аз какво съм ви направил? О, фак, о, фак, о, фак. Джиза, ама тука няма... Това ниво е много по-хард от предното. Тука реално няма много неща за вземане. Уоу. Паркур! И не умират от първия път, който е шибано. Да.
Умри, бе! Yes, бе! DJ! Дай нещо, дай нещо, дай нещо. Няма нищо. Чаша! Ама музиката е някаква надъхваща! Уха! Абе, като ми свършат бутилките, какво правя? Пака ю! Тън тара дара дара дам. Опа! Чашо! Не, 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 не! По-добре ще бъде да ги шибам, ама... Ох, то право в лицето го праснах. Пак. Не мога да взема ча... Стъпих му на главата на един. Умрете, бе! Сега с малко ще има шоквейв. Още веднъж. Така. В принцип не беше добре да си използвам шоквейва директно. Трябваше да изчакам за другото, ама... Колко? О, боже, колко, колко. Много сте, много сте. Бутнах се. Бутилка! Хедшот! Не мога да взема едно... Ей, такова бе! С такова направо ще ги разбия! То почти нищо не мога да взема. О, фак! И вие ли ме подгоните, животни? Аз забравих, че мога да ритам, бе! Шокуей Фредди. Дум! Yeah. И музиката спря. О, да. Опа! Това обаче не ги уби. Само ги отблъсна. Фак. Найс, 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 найс. Хедшот! Ти умря ли? Уоу! А, музиката отново почва. ДФ. Диджей още ли е жив? Не. Умрял е, бе. Без диджей! Окей. Бухалката. Е, са ви разбих главите. Ей са. Ей са ви разбих главите. Yeah. Yeah. Дъръдъм, дъръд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 
имаш още една бухалка. Опа! О, фак, о, фак, о, фак, в гръб. Подли същества! Не, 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 нещо ме забави! Това ми изкара къла. Добре. Шоко е Фреди. Рано мога да го използвам, обаче нещо. Пак пропуснах много тъпо. Защо са толкова високо тези бутилки? Така. Чупиме ги! Аре, не можа да го взема! Искам да го взема това. Момент. Казаки! Опа! Ева ми са! Ева ми са! Фак, бъгнах се. Уу!
Какво стана? Знах си, че не умирате! Чупа главата й. Това обаче е много здраво. Що не се чупи толкова време? О, фак, о, фак, о, фак. Това не може го взема, не. О, то се взел! Фак! Взела е статъра. Трябва да му го взема. Къде го намери, бе, my friend? Къде го намери? Така. Тук нещо не мога да взема, не. Нищо. Ох, така е много тъпо като... Shockwave fire е... Момент. Така. Тарам. Тарам. Бънгара. Бънгара. Тиру, тиру. Let me kick you. 4. Oh fuck. Скоро приключваме. Дайте ми нещо. Чаша. Тъм търа дъра дъм. Фака ю. Пепелник. Разби му тази глава. Вама. Пак не мога да взема нищо, бе. Фаак! Не се щупи, нали? Добре, здрава си. Как ще пропуста, бе? В принцип, вариант ми е така да ги бия, обаче... Така е по-трудно. Ох, то съм много корав, не мога да го убия. Умри, айде! Момент. Не знам къде има оръжие. Ей, то също не се предава. Той е дибос. Аз го обезобразих. О, фак. То също. Тук някъде видях нещо. Ам нинджа. Един. Ще те пребия. Фак. Фак. Раунд 1!
Предай се! I'm the better ninja, айде! И сега какво? Може да се тръгна. 14 минути, weapons used, smites, да, не съм използвал, и така. Хора, това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесала играта. Ако искате още клипове на тази игра, харесате този клип, пишете ми коментар и се молите за моят канал, за да намесите всеки ден. Бори, чак с мен, ще се месеща клип. Чао!